Малко започвам видеото отзад напред. Реално тази част записвам в края на видеото, защото забравих да се представя. А може да има хора, и много вероятно да има хора, които за първи път откриват мое видео. Така че, здравейте, и Целин Варан, welcome в днешното видео. Днешното видео е микс. Малко има съдържание за книги, личностно развитие, корейска козметика. Микс от всичко, като днешния ми ден. Днешния ми ден беше много пъстър. Минах през медитация, стреси, вървене сам натам, болки в крака и бъра-бъра 100 чадъра, много разговори по телефона, много притеснение, зачервяване на лице, ядосах се по едно време, медитирах, ядох късно, гърлото ме дразни, всичко е супер. И това видео е нещо такова, просто защото днес е такъв ден и днес е така. В същото време в момента качвам видео за клиничните си равносметки от януари и февруари, какво съм прочела, така че всичко се случва така вкупом, нали. Както казах, доста теми ще имам във видеото. И няма да спра да говоря. Екстравертната ми част днес е с вас, а интровертната ми част е в зимен сън днешния ден. И така, надявам се видеото да ви е интересно. Така. Здравейте, отидох да си взема турбичката и идвам да запиша едно видео. Реално нямах идея, не мислех да записвам видео днес, и то точно такова, но докато пътувах ми дойде че може би ще е интересно. Тоест, тогава тази идея дойде до мен и си казах защо да не я запиша. Този път съм с зареден микрофон. Слагам го тук и започвам. Този път тази турбичка не нося книга. Този път е козметика. И защо съм решила да запиша такова видео, като нали аз в принцип в канала си не говоря за козметика, защо съм решила да се включа днес с такова видео? Защо? Защото до някаква степен се свързва с нещата, които съм ви казала в други видеа. Примерно, знаете, че аз съм книжен любител и така, значи, откъде да започна? Винаги, когато получа пари за рождения си ден, аз си купувам книги. И така си правя подаръци. И така събирам много книги и си правя подарък, който изключително много харесвам, защото аз съм книжен любител и обичам да си правя такъв тип подаръци с книги. И винаги си купувам книги. И този път обаче реших да направя нещо различно и да си купя съвсем различни неща. Козметика. Сега ще ви ги покажа. Не, че са всички пари, които са ми дали, съм си купила козметика, защото тук има 3-4 неща, нали? Защото съм си купила само с една част от парите, които са ми дадени. Другите не съм ги похарчила. Аз така не се хвърлям веднага да си купувам неща. Но независимо, че си харесах още няколко неща, които може би ще ви сложа снимки на тези продукти и ще се радвам за мнение. Отново корейска козметика. И да, нещата, които днес ще ви покажа, са корейска козметика, но има и едно друго, което мисля, че не е. Защо обаче такова видео ще има? Първата причина ви я казах, нали? Винаги, когато имам възможност, получа пари като подарък, аз ги финансирам в книги. Но този път реших да направя нещо различно. Защо реших да не си купя книги? Не, че нещо ме спираше да направя това. Даже днеска бях в Еликон и можех да си купя, ако искам. Дори съм си харесала 2 книги. Харесала съм си Чужденецът от Алберт Камю, защото разбрах, че той пише в смесения жанр. Това е доста близко до мен. Аз обичам да чета книги в смесен жанр. Реално погледнато дори аз обичам да пиша всъщност. Харесвам и това е мое хоби да пиша. И аз често пиша в смесения жанр. Имам художествени и нехудожествени елементи в това, което пиша. И разбрах, че Алберт Камю също спада към този тип автори. Харесах си една друга, която пък е коренно различна. Тя е на друг остров. Значи Алберт Камю ето тук, другата книга, а именно Шахмат ето тук, коренно различни книги, но съм си харесала и нея, защото интересна корица има, няма да ви лъжа, и така съм ми хвърлила около, може би година и половината, може би и 2. Но може да си ги поръчам, нищо не ме спираше, нали? И доколкото си спомням, последно имаше безплатна доставка в Озон, така че не ме спираше нищо да направя това. Но реших, че няма да си купя все още, защото имам около 12 книги, които са непрочетени и трябва да ги прочета през тази година. Нови, които са свързани с този анбоксинг, това видео, което скоро направих, и стари, които са пък от книги, които станаха от книжните ми цели от изминалата година, а именно 2024 година. Така че горе-долу 12 книги имам, горе-долу там, и не исках да затормозявам още повече, като купя още 2. Но, повярвайте ми,
бях голяма дилема и много исках да си купя книги, но не го направих. Както и да е. Втората им причина е, че това, което съм си купила, половината от нещата са корейска козметика и защото по принцип аз, ако си купувам нещо, винаги наблягам така на корейската козметика, защото, може би знаете от мои предишни видеа, аз харесвам да уча корейски език, харесвам и да уча и да научавам повече за корейската култура и всичко, което да, за корейската култура, чета книги за Корея, музика, слушам, корейският род е в сърцето ми. И разбира се, слушам и съвременна музика, както и сега, няма да говорим за кей-поп музика. И гледам различни видеа на българи и чужденци, които разказват повече за Корея, за историята, забележителности, пътуват, няма значение. Споменавала съм го в няколко видеа, доколкото си спомням, мисля, че най-вече съм споменавала за корейският език. Пак забравих тази дума. Не мога да се седя в момента, защото малко бързам и съм изморена и предполагам това просто не ми позволява да мисля трезво. Днес беше стресов ден, но аз съм изключително благодарна, защото научих още малко за себе си, че се справям, мога да се справям с различни ситуации. И научих много неща. Че сами не сме толкова силни, колкото когато има хора около нас, които да ни помогнат. Тоест, когато си взаимодействаме с някой друг, сме как така, винаги допира, всеки един нас допира до някой друг и така винаги си помагаме, не може сами да се справим с всичко. Това искам да кажа. Научих доста неща. Беше стресово, но се справих. Да. Днеска ми дойде много реалността. Много ми дойде реалността и всичко. Затова правих и медитация Amtine с Jai Jagdish, за да мога да навляза така в мир със себе си, да си отпочина малко, защото бях изтощена най-вече от стреса си. Но има такива моменти, но аз съм изключително благодарна, както казах, защото винаги нещо научавам и съм щастлива, защото винаги научавам нещо. Знам, че това са моменти, които ни правят по-силни и по-можещи, по-упорити, по-уверени в нас, като си казваме, ето аз се справих. И така крачка по крачка ставаме по-уверени. Да. И някак си по-самостоятелни. Тази ситуация също изисква от мен да бъда по-самостоятелна. Така че доста неща научих, доста неща излязох от зоната си на комфорт със сигурност, така че съм много благодарна за това предизвикателство, което Вселената ми хвърли днес, което не очаквах дори да е предизвикателство толкова, но не беше кой знае какво, но и беше, нали? Има опитност, което е важно. Тук малко пък правя контент, т.е. съдържание, пък малко връзка правя с плейлистата си, която говорим най-вече за интелектуално споделяне или личностно развитие. Така че това видео горе-долу пасва малко на канал ми, защото хваща моменти от The New Beginning Show, тази плейлиста, малко за книги, така че шантаво видео, като днешния ден. И сега да ви покажа продуктите. Първо ще започна с корейската козметика. Какво да ви покажа първо? Първо нещо, което си купих е Сентела. Това е слънцезащита. Беше намаление в Лили и аз си купих. И сега време да кажа, трябва да го снимам и да пратя на приятелката ми да й кажа какво си купих. Купих си Сентела, защото тази марка доста давна ми е хванала окото, но е доста скъпа, няма да се лъжим. И все не ми се дават пари. Този път си казах, както може повечето хора, не давам аз парите. Подарък са ми. Ако парите могат да бъдат подарък, малко звучи... Не харесвам точно този израз, но както и да е. Нали аз не давам парите. Пръстена ми хвъркна. Това видео ще е хаос. Дадени са ми така или иначе да си купя нещо, защо да не го направя. И си купих ето тази слънцезащита. Не съм ги отваряла. Бях толкова изморена, че дори гърлото почнеш да ме дразни. Може би, по принцип, мен почва да ме боли, като се притесня. Защото няма да лъжа, че се притесних на няколко моменти. Доста. И станах червена като домат. И се притесних. И в принцип, като се притесня, става така. И може би заради това ме боли.
Тук пише The Gift from the Untouched Nature. Че това е подарък от природата. Недокоснатата природа. Думата untouched може би трябва да сложа друг синоним, обаче в момента не се сещам. From Madagascar. Пингвините от Мадагаскар! Окей. Така. Да. Не се правя такова нещо, дори не знам как се прави такова видео, в който показваш продукти. Ако ви е интересно такива видеа, ще правя повече такива видеа. Малко по-casual стайл, не толкова формални, както винаги ги правя. И може би ще ви кажа какво е мнението ми за продуктите, нали? Корейска козметика е това. Смятам, че има общо това видео до някаква степен с предишните неща, но и с това, където ви показвам корейска козметика. Тук сами може да си направите, нали, преценка, че се интересувам от корейска козметика. Реално много повече започнах много повече да се грижа за себе си, когато научих за корейската козметика преди година и нещо, когато всъщност имах и доста пъпчици, но там е по-различна историята сега. Тогава започнах да се интересувам повече. След малко ще ви разкажа повече. А може би до някаква степен това е свързано с плейлиста, в която казвам как да се грижим за себе си. Това е доста по-примитивен, по-повърхностен начин да се грижиш за себе си, но също показва някакво уважение, нали, грижиш се по някакъв начин за себе си. Да си сложиш слънцезащита, да си хидратираш лицето, да си сложиш крем за кожичките, да си по някакъв такъв нежен начин се грижиш за себе си и си обръщаш внимание. Пак е някакъв начин, израз да покажеш, че се обичаш, но той е един не е маловажен, но е по-краен. Нали, има много други неща, като съпричастност към теб. Говорим съм повече в ето това видео. Нали, там, където говорим живот, настоящето, да приемаш чувствата си, да приемаш настоящето, какво ли беше, да обръщаш отрицателното в положително, всичко това, което аз по принцип правя, формулата, каква беше, приемай, уважавай, която е равна на обичай се, т.е. приемай се, уважавай се, е равна на обичам се. Така да много неща споделих, как да не засядаме в различни моменти, как да се... т.е. там засегнах дори и менталната тема. Темата за начина на мислене. Много неща са свързани към грижа за себе си, любов към себе си, но спорта също, аз това съм включила във видеото, но и козметиката по някакъв начин, такъв един лек, нежен начин, който е мейкъп, no мейкъп му викам аз на това. Грижа за себе си. Нямаш нищо, ама се вижда, че се грижиш за себе си, като безцветен лак. Представете си го така. Нямаш цветен лак, а безцветен. Ето такъв по-естествен и натурален и леко прикрит начин на грижа за себе си. Да, пак се пуснах в различни приказки. Да, това е което си купих. Ще я изпробвам да видим лятото. И може би тези дни, нали, те може и зимата да се слага. Мъничко шишенце. Няма да го отварям все още, защото имам стара слънцезащита, която трябва да използвам първо и тогава ще почна да използвам тази. Интересно ми е какво е вашето мнение за тази марка Centella. Аз виждам, че така е доста скъпа марка, поне в България е. Купува се и си мисля, че хората я харесват, нали? Добра е. Но искам да чуя и вашето мнение, защото аз съм необразована по тази тема. Няма да ви лъжа. Не знам много, сега прибирам всичко пак. Много съм впечатлена от тези. Как пише From Madagascar, The Gift from the Untouched Nature. Много съм впечатлена. Мисля, че най-много съм впечатлена от кутийката. Да, това е слънцезащита. Крем. Слънцезащита за лице с ниацинамид и азиатска центела. Първия продукт. Нека да не се бавим. Следващото нещо, което си взех, са маски. Имаше една маска. Интересно ми е дали знаете за тази марка не съм сигурна как се произнася. Мисля, че също е корейска. Ще сложа снимка на този крем. Дали сте го използвали? Много се чудех и той е на намаление. И ми е много интересно какво е вашето мнение. Дали сте използвали този крем? Да. Както и да е. Маски. Аз обожавам маските от миналото лято. Както казах, заради пъпчиците ми. Това са ми най-любимите корейски маски на Жигот. Вярвате или не,
тези маски много ми помагат. Тази най-вече използвам, когато имам пъпчици по лицето, защото ми успокоява кожата. Тя е с зелен чай и е богата на антиоксиданти, които неутрализират свободните радикали и предотвратяват преждевременното стареене. Добре. Тя подхранва, увлажнява кожата, придава еластичност и гладкост, помага за облегчаването на сърбеж, дразнене на акне, като елиминира много токсините в кожата, предотвратява възпалителните процеси. И още много обяснения има. Нея най-често тогава я използвам и винаги си купувам. Всеки път, който имам възможност, отида в Lidl, в Лили и в Хеликон. Лили се прибирам с 2-3 маски от тези и не знаете колко много имам. Сега ще ви ги покажа. Винаги. Защото първо, че са ефтини, но очаквах маски, които са около 2 лева, да им помогнат много за кожата на лицето. Аз използвах един крем, който взех от Турция. Той ми помогна много да махам пъпчиците. В момента също го използвам. Сега използвам и едни пачове корейски. Тях ще ви покажа, ако ви е интересно. В друго видео, примерно. Сега да ходя да ги търся. Те май са е тук, ама също съм доволна така от тях. Не са лоши. Но използвах и този крем. Тогава използвах крем и пъпчиците се махнаха. Обаче ми останаха едни петънца. Ето тук. И отпреди това, преди да открия този крем, аз слагах, не знам какво слагах едни други кремчета, които помагаха малко, но не достатъчно. Оставаха петънца, пъпчетата се махаше, но оставаха едни петна, които мен изобщо не ми харесваха. И един ден си спомням, че бях в Шумен и отидох в Lidl пак, в Лилито. Тогава си казах, защо да не си взема и си купих, сега ще ви покажа. Погледнете ми раят. Всеки път, който отида, колко маски съм си накупила. Чакайте. Това е раят на маските. Купих си ето тази, между другото. Един път бях пробвала една, друга, не съм сигурна коя беше. Ползвах, но не ми хареса Bubble Mask. Бях си я взела... Не знам откъде си я бях взела. Може би от DM си я бях взела. Мисля, че пак беше на корейска марка, но не видях никакъв ефект да се почистват порите. И сега съм си взела ето тази. Да, пак е корейска. Тази също е корейска. Не съм я пробвала, но съм чувала, че е много хубава. Като я пробвам, ще ви кажа дали съм видяла някакъв ефект, но все още не съм се наканила да я пробвам. От колко време седи. И това са ми всичките на Жигот, даже има и още, но само тях съм намирала. Тогава си купих ето от тези с колаген, защото бях вече прочела, че колагена помага да се възстанови по-бързо кожата и така нататък. И тази имаше колаген, то даже си пише ето тук. И сложих си, може би за една седмица 2 пъти, 3 пъти. И така в поредица от един месец и нещо, и петънцата почнаха да се махат. И аз направо в този момент се влюбих в маските. Аз тогава не съм използвала маски. И цяло лято слагах по 2 пъти, слагах си, за да може да... Явно кожата ми била изтощена, нямам как да се възстанови все пак крема, който слагам, той допълнително изгаря пъпчиците. Кожата ми просто има нужда да се нахрани. Трябва нещо да й дам да се подхрани. Но аз не съм знаела и с крем здраве, хидратираш, няма как да стане работата сам. Трябва нещо още. И тогава почнах да слагам тези маски. Спомням си, че неделя и сряда, нещо такова беше. И лицето ми почна да се става и това. Моето старо хубаво лице. Значи онова не беше. Аз си го обичах и такова каквото е. Но като се върна така, също си бях много щастлива. И петънцата почнаха да се махат. И аз тогава си казах, Жигот са невероятна марка. Не знам сега на другите хора, на вас, които гледате как ще подейства тази маска, но реално моята кожа така и хареса. И примерно приятелката ми беше използвала тези, също много ги харесва, беше използвала една друга и каза, че много пък не й допада, пък на мен пък ми допадна и ми вършеше работа. Така че то зависи, както тя казва, всеки има различна кожа и при всеки човек ще е различно. На мен тези маски, особено тази, които използвах. Аз в началото използвах само тези, защото ми беше страх да използвам другите. Викам си, беше ме страх да не се обрина повече, нещо да си раздразня кожата и само тези използвах. И като видях, че почва да ми се махат петънцата, кожата ми така, някак си чувствах просто по друг начин.
се влюбих в маските и цяло лято с това съм се занимавала миналото лято. Пръстена ми не е голям, просто е станал голям. Не знам, сутринта не падаше. Какво да кажа? И така се използвам, но мога да кажа, че зимата сега използвам по един път. Малко някой път ме домързи, да си кажа. Някой път не знам, не ми се слага, но гледам да слагам по един път, поне. Така малко да разнообразявам с хидратация за лицето. Но виждате колко много имам. После се престраших. Втората, която беше ето тази. Също много я харесвам. Бях много доволна и така. Всеки път, като отида, си купувам по няколко. Примерно, ето тази не ви я препоръчвам, ако имате пъпчици, да си я слагате, защото аз като си я сложих, се зачервиха и може би заради витамин С-то, не съм сигурна, се зачервиха и почна да ме боли. Не ме е боляло, сега пак малко преувеличавам. Просто се зачерви и не усетих някакси комфорт и затова не я използвам, когато лицето си ми е чисто. И тогава много си я харесвам. Уха е много хубаво на лимон. Много я харесвам. Тази също много я харесвам, която е с охлювчето отпред. Тази с хайвера също много си я харесвам. Всичките си ги използвам, като тази с зеления чай най-често я купувам, когато имам пъпчици, помага ми да облегчавам и пъпчиците. Тогава я използвам. И ето така. Имам си много маски. Всеки път, като съм ходила, съм си купувала по 2, по 3 и погледнете колко много съм си събрала. Аз до миналата година дори не бях използвала. Всъщност през 2022 бях използвала един път, ама не бях доволна и затова купила съм си този път, реших да изпробвам. Между другото, текстурата на тази маска е малко по-различна, тя е малко по-скъпа маска, дори на намаление и също много я харесвам, по-гладка и някакси. Тези са малко по-грапави такива, но аз лично много си ги харесвам, но има разлика все пак, нормално е. И са различни фирми. Този път съм си купила смети с нар. Използвала съм оризовата, една друга, която не си я спомням каква е. Сега си купих тези двете и като ги изпробвам, ако ви е интересно, ще споделя какво е мнението ми за тях. Те също са корейски, може да видите отзад надписа, то и тук си се вижда. Интересно ми е, купих си и такива. Просто не питайте колко съм се заобиколила с маски. Така. И си купих, разбира се, пак от тези, защото аз най-често от тях се купувам, тъй като напоследък някой път ми излизат пъпчици и с тях се лекувам понякога. Използвам, както казах, и едни пачове и те също харесвам си ги и тях, те също са на корейска марка и са ефтинички. Аз не купувам много скъпи неща, но съм доволна, но си използвам и онзи крем. И така, ето вече сме към края, даже и 20 стотинки имам в турбичката. Купих си този крем на Микса. Той не е на корейска марка, тук малко има разлика, вече малко излизаме от темата. Чудех се между Микса или този крем, който не му запомних името с П, защото той беше на корейска марка. И се чудех него, чудех се и един друг, който мисля, че е немско производство. Ще ви сложа снимките, тук може да ми кажете какво е мнението ви. Чудех се между тях, но после видях Микса за лице също. Защо на Микса? Имам един крем на Микса, който е такъв, той е за тяло, за лице, за ръце и е такова. Ето, показвам ви го, много съм доволна от този крем, майка ми и аз сме много доволни, даже като беше на намаление си купих още един, не съм си купила на мен лично, купих още един, много е хубав, слагам се го понякога и на лицето и всъщност успокоява, като имаш и пъпчици. И нали знаете, зимата, когато си духаме носа, как не става червено ето тук. Този крем е магически. В началото изгарям доста и те боли, но вече след това просто като сложиш още един-два пъти, даже още един път, общо 2 пъти, вече нямаш болка и успокоява. Няколко пъти на пъпчиците, които няколко пъти, като ми е излизало, ме успокояват и изключително много хидратира. Просто е изключително хидратиращ и като си сложа на ръцете е супер положението, много, много го харесва. Ние сме доволни, нали, той има няколко видове, но ние сме купили сега този с червеното, тъй като и двете имаме много суха кожа на ръцете. Той е за суха, грапава и напукана кожа, ако превеждам правилно. Така че съм много доволна и затова си казах, защо да не купя, нали.
И сега ще видим. Нали това е на същата марка? Добре, купила съм си същото. Той е хидратиращ крем за кожа, който е супер, склонна към неравности. 2 в 1 хидратиращ крем против неравности. Обогатен с пречистващ цинк, този ежедневен крем намалява петната. Аз все още имам няколко петънца. Мина почти година и ето тези петънца не искат да се махнат. Другите се махнаха за щастие. Подобрява текстурата на кожата и стяга порите. И си казах, може би ще ми повлияе добре. Така, какъв ще я да го отворим да видим. Ето това е кремчето, 50 мл, като го използвам и скоро ще почна да го използвам, защото вече нямам крем за лице. Сега използвам този на микса. Пък в принцип него съм го взела само за ръце. Не съм го взела да се слагам и на лицето. Затова реших да си купя нещо за лице да имам и сега ще почна да го ползвам сутрин и вечер. Ще видим какъв ще е ефекта. И както казах, ако ви е интересно, ще продължа да правя такъв тип видео, ако ви е интересно, нали? Той е малко така свързано с моите интереси и затова си казах, че няма лошо. Все пак, нали, корейски продукти, аз се интересувам от Корея, споделяла съм ви. Тук малко имаше съдържание към личностно развитие, книги, така че шантаво видео, като днешния ден. Гърлото много ме дразни, едно такова. Но, да. Не говоря много за тези неща, но може би не е лошо така от време на време пък да ви говоря за нещо по-различно. Пак си поговорихме и за книги малко. Ето това съм си купила, като го изпробвам ще ви кажа. То не е корейско, но реших да го споделя, защото така ли че съм го купила. Маските, които съм си купила, тази марка по принцип съм доволна, но точно тези две не съм пробвала. А пък и знаете ли, някой път имам това усещане, някой път марките, някои маски не същи. Нали, примерно много често използвам тези. Някой път повече ме хидратират лицето, друг път не. Явно зависи как са били напоени преди да са запечатани. И затова винаги давам шанс на една маска 2 пъти, защото може да съм научила такава маска, която не е толкова напоена, да кажем, с екстракта и следователно не искам да я отхвърля веднага, защото може да не е била така добре напоена, нали? И затова и давам втори шанс и като съм давала втори шанс така, съм спечелвала. Примерно. Не си спомням с кои маски, но ето ми ги новите неща. Ей, къде ми е сентелата? Така, ето ми ги новите продукти. И това е от днешното видео. Ще спирам, защото 45 минути съм говорила. Дори не е малко. И така, това е от днешното видео. Ще се видим в следващите видеа, в които само ще си говорим за книги, само за личностно развитие. Интелектуално споделяне. Малко ми е неловко да казвам личностно развитие, защото така имам чувството, че аз съм много можеща, много знаеща и тук да споделя аз, милата, знаеща мъдреца, да споделя с вас знания. Не точно така, затова не обичам толкова личностно развитие да казвам, а интелектуално споделяне. Да. Чао от мен, грижете се за себе си. Малко бързам, да. Чао от мен, грижете се за себе си, за вътрешния си свят, и за външния свят, което означава, нали, да се грижите така за обвивката, за тялото, но и за вътрешния си свят, защото всичко идва отвътре навън, така че когато имаме мир в сърцето и в душата, да, имаме мир тук и навън имаме мир, когато има хармония навън. Когато правя така, се чувствам като индийски гуру. Да. Да. Грижете се за себе си, искам да кажа. Ще се видим в следващото видео. Отскоро започнах да имам още една формална част, освен тази, в която ви казвам чао, пожелавам ви да сте здрави. Другата ми формална част е да ви кажа, какво да ви кажа? Ако съдържанието в моя канал ви харесва, ще се радвам да се присъедините. Може да споделите, ако смятате, че някое мое видео или именно това би било от полза на някой друг, да му го изпратите, да го споделите с него и като цяло да се присъедините, ако ви харесва атмосферата, която аз създавам и нещата, за които говоря. Да. Мисля, че не се представих. Сега ще запиша тази част.